Не е ставало дума за стажант. Защото официално той не е служител. Неплатен е. Не му плащаш? Получава стипендия. Сигурен ли си, че не си зъл? Карл, не може да ни държиш натъпкани тук. Макар че машината за шейкове е подходящо развлечение. Аз съм зъл. Не е нецивилизован. Опита ли мадагаскарския шоколад? Можеш да усетиш Мадагаскар. Карл, ти си много добър студент с обещаващо бъдеще. Какво би могъл да спечелиш от това? Какво мога да спечеля? Ще ти кажа, човече. Преди на мен някак се не ми вървеше, но нещо ново в ума ми бързо се въртеше. Това е факт, даже тук пред вас признавам, че съм гаден. Той е гаден! Стипендията ми дайте. Щом белята си търсиш, няма с теб да споря. Повярвай, много съм зъл и няма да отворя. Щом загубя играта, познай, троша навред, нали съм гаден. Той е гаден! Стипендията ми дайте. Да, много съм гаден за стипендия. Разкажете им, момичета. Всичко за оценки ви дам. И още как. Даже майка си ви продам. Готов съм, да. Но шутията му няма предел. Така е, мили мои дами. Има вид на супермодел. Това е факт, даже тук пред вас признавам, че съм гаден. Той е гаден! Стипендията ми дайте. Стипендията ми дайте. Може да имаш тайни певчески заложби, но за мен винаги ще си останеш неплатен стажант. Преди на мен някак се не ми вървеше, но нещо ново в ума ми бързо се въртеше. Това е факт, даже тук пред вас признавам, че съм гаден. Той е гаден! Стипендията ми дайте.